Ако обичаш сочна баница с кайма и хрупкави кори, остани до края. Днес ще ви покажа как приготвя много лесна и вкусна баница с готови кори и кайма, идеална за обяд или вечеря. Започвам с плънката. Предварително вкусявам каймата с сол, черен пипер и чубрица. Нарязвам една глава прас и го запържвам леко. Добавям каймата и готвя докато стане на ситни трохи. Накрая слагам малко червен пипер и оставям плънката да изстине. За намазването правя смес от 3 яйца и 200 грама кисело мляко, в което съм разбъркала половин чайна лъжичка сода бикарбонат. Добавям и 100 мл слънчогледово олио и разбърквам добре. Започвам да редя баницата, намазвам една кора с сместа и слагам от плънката. Навивам 2 кори на руло и ги подреждам в намазана с олио тава. Продължавам така докато свършат корите. С останалата заливка намазвам баницата отгоре. Пека в предварително загрята фурна на 180 градуса до златисто и напълно готово. Получава се много ароматна, сочна и вкусна баница с кайма. Ако рецептата ви е харесала, оставете лайк и се абонирайте за още домашни рецепти. Благодаря ви!